Направих 100 сряза на К390 на пластмасовото въже. Ще направя още 50 сряза и ще видя какво е положението с стоманата. Направих още 50 сряза, станаха общо 150 сряза с този нож. Стомана К390 закалена на 68. Видимо не виждам проблясъци. На нокът като прокарам не усещам задиране. Реже си без проблем. 150 сряза вече. Отидех, мазолчето тръгна. Повече няма да правя тест с с това найлоновото въже. Колега от форума ми изпрати едно корабно въженце, което ще го натисна с него. На всеки 10 сряза, защото то си е ползвано и е мръсно, на всеки 10 сряза ще го тествам на хартийката и ще казвам какво е положението. Ето да видите как поне един-два сряза да пробвам на това въже. Мръсно е въжето, определено. Има песъчинки, то няма да се види, обаче определено ще съсипа ножа, режещия ръб със сигурност. Ръката със сигурност ще я съсипе, защото просто положението е много зле. Направих общо 5 сряза. Да видим положението как е. Захапва трудно. В тази част даже вече не реже. Определено това мръсно въже, точно където прилагам най-голям натиск в тази част, се вижда на светлинка, се виждат леки проблясъци. Това са отсипните камъчета, които усеща се затъпяване. И ми общо взето направихме 150 сряза на пластмасовото въже и 5 сряза на корабното мръсно въже, ако така мога да го кажа, и спря да реже хартия. Мисля да спра този тест, да ми мине ръката и да продължавам на другите 3 ножа. Благодаря ви.